YouTube, аз съм Наркомана и сега ще ви покажа третия ми епизод. Третия ми епизод от Minecraft това. Survival, аз по това. Така сега ще видите. Някой ми е играл в Survival, ще му страшно да видите. Така. Сега ще потърси малко така залазо, метал, там такива джинджури. Не съм читър и няма читвам. Чай сега тук аз какво съм копал надолу. Мале. Какво съм копал аз надолу, бе? Да чудим една факла. Ще си копаме. Ниво сме 36, така. Ще копим още малко надолу. И казах, че ще правя епизоди, докато намеря поне 20-30 диаманта. И всичко ми е диамантено. Така. Стана тъмно като на кота гъз. А така. Ще го изкопаме. Бих предпочел въглищата, отколкото камък. Ще ми кажа глупава, как ще изкопат въглищата после. Сръка, цак. Значи сега това ще го направим. Взимаме там джинджури, правим още факли. За да кажа, ще инсталирам няколко мода, но няма инсталирам. Както видите, и тумен айтъмс нямам. Това съм на... Да, аз не съм използвал. Иначе... Не бих използвал. Преди използвах само един път в сервер, защото беше моя игра, сме на креатив. Все пак. И си цъкахме, нямахме проблеми. И бяхме много добре. Шиваното IP се обърка. Сега и нет нямам. Прекрасният геймър, просто без интернет. Га ще качвам клиповите. Аз не знам, сега ще видим. Дале, ще видим, га ми го пусна. То може и да днеска, може и да утре, ще се разбере. Цяла седмица без нет. Перфект. Ниво 25-то, дай малко покопаме напред, ама че аз ми свърши кирката, се връщам. Докато се връщам, ще пада голямо шоу, шещам го. Значи се... Опа. Айде, та кирка нещо, като я баш накрая... Това просто ти я направих аз. Така, качваме се нагоре. Казах, и аз голями къщи не обичам. Още първите епизоди. Как се изглежда, ще се чуда. Ниво 20, 47, 48, 51, 52, 53. Овца, ще бия с опата, ма, Ще бия с камен опата сега. Циганин. Аз гледам с педераса се. Опа. Абе, педерас ме съм. Ще светлим повече. Да ще спадат нещастници. Всяко и крипър ме изненада, играта ще ми се обърне и ще трона и направо излизам и трия Майнкрафт. Зомби! Не е крипър. Това е клараво. Да го цял да се стрели. Добре. Катимо. Така, прибирам тези штрици. Вземам дърво. Имам камък. Две кирки, че вим в петките ми нещо. О, залазо! Така ще направим залазна кирка. Опа. Чайте, аз забрах какво правя по дяволите, какво става е. Така. Прибираме. Взимаме камъка. Опа. Ще направим още кирки.
Аз бе опата, що чека много манери. Нещо ми супер скука. Така. Излизам. Опа, забравих. Да, сега ще ме събуди зомби. Гледайте. Ще заспахме отворя на врата. Педър. Ще. Тук ли намери се криеш, помяр, марша! Опа, това не прави аз. Ще си взема дърво. Ще има ли много ще по мен? Не, нямам. Как съм спал в газа, в ръката, в кръка. В ташара. Забележете. То как живее, бе. Да, крипери, ти ли сега ще ме изненадаш? Зомби. То се попада. Зомби ще шапка не се попада, това мълчу, не. Добре, не ми пусна шапка. Това е зле. Тивам да взема... What the fuck, какво правя с нещо? Бъркам контролите. Зминджа. О, да. В лигата сигурно съм банали, защото нетът ми спря вечерта, аз тък му влизам в рамките, защото загубих 2 подред. Влизам в рамките, хуп, интернет кур, сега сме репортнали. Защото не всички в YouTube, в Уеста са някакви, нещастник, що излизаш, а те не могат играят, само тролват. А те най-много ги мрат. Те само са правят на голями и тролват, а всъщност си нищо не могат и затова тролват. Сега съм тролнал 2 пъти, ама беше критична ситуация. Тима целия беше трол и веднъж играхме цял тим и целия, те ни размазаха и бяха ни френали само на мид. 10-та минута. Навсякъде ни бяха френали, имаше супер миньони, вече ние лепнахме всички. Беше голямо шоу. И не могаха ни репортнат перфектно. И там горе има някаква дупка. За скоро 30, няма се качвам. Се заража ли ако не? Не! Така, извинете, че ми някакъв проблем тук с интернета, пак back to game. Сега ще се качим вътре в къщата. Какво нещо играта ли ми се бъгва? Не, това са балончета. Тим, слагам там дървата. Това вече няма нужда да го държа. Правим... Извинете, че не говоря толкова този път, само че сега ще започна да говоря. Само да отида в мината и да си правя мишката. Какво става, нещо всичко ми е така. Играе супер зле. Какво става с мен, нещо? Така. Аз, в принцип, сега, колкото и пароли да ям. И ако ми свърши, например, всички бучета, извинайте, всички бучета, ако ми свършат, няма да умирам. Ще ми стои, че ще му остави на 2 кучета или там, 2 сърцица или там, колко и аз не знам. Не съм такова. Не съм правил този тест. Сега ще копаме напред, както ви казах. И честно, сега сме ли си етапи? Готово. Така. Sunny, perfect in the game. Sun, perfect. Така. Факла. Да, и хихтери съм използвал почти всичко за тази игра. Но съм използвал. Сега никакви хакове не използвам за никакви игри. Само ръпа хак мога да използвам за League of Legends, само да ми открадат акаунта. Не, мерси. Как ме 30 лева, мала ранкет съм малко зле, защото нямам никакви руни за да играя, само ада герой. Заражу, така да го скопаме. Да, играш Джакс много добре. Направих пента с Варус и с Джакс, но Варус няма го купувам, защото
не означава, че този герой мога да правиш пента. Трябва да играш него. Аз самичък с Джакса направих пента и някаква Фиора дойде. Къса пента. И накрая се ядосах. И в една игра 2 коладери и една пента. Всъщност бяха 2 пенти, има една шиба на Фиора, само къса. И накрая репорсахме. И играта беше много забавна. Сега за Майнкрафт няма какво ви говоря, вие знаете какво тук пълно ще дойдете, някакви изроди как да гонят с брат ви, ти изядат чушкопека, няма място у вас, някакви такива строти са те тук мангасари. Сега нищо не намерих. Голяма простотия, ще слезна малко надолу. Обичам по този начин да ги направя сега. По-бързо се слиза, явно кой левел съм, 12 и почвам да копам напред и ще намеря някакъв диамант. Чува се как не съм намерил мина. Да, аз много и много не обичам. Това се загубвам супер смешно. Значи 4. Чак. И след това 7, 8. Да, опитвам се да работя с числата, но това се предлагам, аз по-добре си върта с мишката. Колко желязо има? Забогатях. Да, имах един урод. Само диаманти. Само диаманти. Само желязо. Нищо друго. Чак се изнервих. То. Щом започва рибка метала. А пък диамант да намеря. Леле, се побъркам. Тази серия трябва да намеря диамант. Но мисля, когато след малко да се прибирам в базата и да, както и да няма ви обяснях сега. Чайте се вземам се на секунда. Не го правят. И да, за Team Fortress също започнах да играя от Steam, те дадат безплатна. Мога да играем заедно с мои приятели цъкаме. Опа. Чай се с копчатка. Шифта. Много съм добър там. Ще инженерът са най-добър всъщност. Да, си 200 минигъна, само че си взех нова метална ръка. То не е ръка ми роботската неща простотия. Тук ще има някъде диаманти, аз ще ги изпусна, гледайте си вие шоу. Пуснали ги. Знаете как се ядосам аз. Защото веднъж имах 2 стака диаманти и ако знаете какво стана, спугате смях. Неща. Заради шибания Ендермен. Най-големият педер цялата игра, краде ти къщата блокчета, най-големият ценин. Просто няма по-големи от него. Чай сега, какво има тук? Нищо няма. Смъщаме. Пришложиме така. Аз не обичам да ми е нещо много рисковано. Взем метала и се пребирам. И... магазар. Не, всъщност ще пробвам до там какво има. Мога да наберам някой диамант. Никога няма гоща така. Така. Не питайте защо си хаба. Просто икам копам по-бързо. Имам някакъв пич работи сега с златни кирки. И 2-3 такива. Желязни. Да, пълен с камъни. Направи си 2 замъка и ми подари единия. В един сервер. Всъщност той е на съседа, ама както и да е. Така, диаманти не виждам. Добре, диаманти няма. Желязото. Там има нещо, ще отида да видя. Има нещо тук. След това, като се върши, там много се върва. Не знам обаче защо. Цак. Какво направих и аз? Блокирам. Педерастия. Мислих,
че само това по фониката мога да гледам, не е така. Да, помъчих се да направя, няколко пъти съм се мъчил на креатив, да направя мангасар, мангасар, да направя такова, кажете го, почника за битуала. То всъщност и важно ставите ми, ако ги хвърлите, нищо няма да изстане там, докато е това. Поне така мисля, де. Не тествайте с диаманти само. Чайте, свърлим камъка. Така, нямам диаманти. Басите потият. Аре да не. Направих скриншот. Не знам. Си им спомени. Да, това много ме интересува. Аз викам това ще... Аз сега само заради вас ще направя тези клипове на Майнкрафт, защото мисля, че така трябва да се почваш. Нещо, което може да го играете, сте го играли най-много. Мислих първо с GTA San Andreas, там превъртял съм я много пъти. Това е най-лесната игра, само че първите мисии са ми по-трудни, отколкото последните. Това е много гадно. Но най-яко, когато минете една мисия с партито и почвате да преземате бази, аз направо ги разсипвах. Нафрашкам 10 кода и Виктори, направо побеждах, нямах равен. Всички видеове, а и без кодове съм много добър всъщност. Отида купаше някаква базука или някаква калашник, почвам да стрелям, отивам там на плажа и гъна катут. Да, и една секунда само да направя нещо, така. Как? Лев, бойте! Но. Не! Спасих се. Какво направих аз? Аз не знам. Така. И това ще сме на YouTube, изчакате и четвъртия ми епизод, който ми мисли, че ще направя една голяма тераса. Ще бъде много красиво така тук на тераска. Ето тук стъблите, така. Чакайте даже да осветим. Да после не искам да се спал над 200 джерамета и чул какво ги правя и това ще сме на YouTube. Чао!